най-високия ми успех в борбата е бронзовия медал от Олимпиадата в Пекин. Имам второ и трето място на европейско първенство. Борбата е един от най-древните спортове, който е допринесъл най-много медали до момента на България. За да си добър състезател по борба е нужно да си издръжлив, гъвкав и психически устойчив. За TriMax се разбрах от приятели в началото като на шега, но от 2-3 седмици, откакто нося TriMax, се чувствам по-силен, по-гъвкав и по-издръжлив. Предстои ми европейско първенство в Германия. Надявам се с тренировки и упоритост и с TriMax да спечелиме.